книга започва със своята корица. Корицата на Харабула, на Тодор Тодоров, е уникална в много отношения. Преди всичко, защото самата корица отразява същността на романа. Тя е покрита с цветовете на историите, с зеленото, с синото, с червеното, с бялото и черното, на изгревите и залезите, които до голяма степен съпътстват всички истории в текста. Освен това, концентричните кръгове по нея са опасени с местата от света на Харабула и от световете на Харабула, с планини, с храмове, с кораби, и те всички постепенно се събират в своя център, в окото, което хипотично поглъща всичко, което е Харабула. Харабула е първият роман на Тодор Тодоров, който печели на своя автор през 2023 година Националната награда за роман 13 века в България, който всъщност започва от разказ. И това не е случайно. Неговият автор е познат на българската не само аудитория, преди всичко със своите разкази. През 2010 той издава своята книга "Приказки за меланхолни деца", а през 2012 другата си книга с разкази "Винаги мечта". И двата сборника по някаква форма дават опит на автора с разказването, който после си личи в самия роман Харабула. Понеже това е колкото роман, толкова и серия от преплитащи се истории, които разказват различни разказвачи и които постепенно образуват голямата история. Освен автор на художествена литература, Тодор Тодоров е и преподавател в Софийския университет. Неговите академични занимания са фокусирани преди всичко в историята на философията, в частност средновековната арабска философия, и всичко това под една или друга форма се отразява в неговия роман. Неговият роман разказва за голяма степен същите времена, с които неговият автор се занимава професионално. Той разказва историята на най-големите истории на света изобщо. Фантастичната история за приключението на Хернан Кортес и неговите конкистадори, които през 16 век отиват да покоряват новия свят. И това е история за океана, за минаването през океана, за достигането до новата земя, за преследването на планините и на мечтите, за изкачването по планината, за среща с Монтесума, за колониализма изобщо. На практика, докато настъпват отвъд границите на познатия свят, конкистадорите постепенно се потапят в непознатото и се търкалят по палубата на своето приключение някъде между реалното и нереалното, между човешкото и нечовешкото, между човека и живота, човека и природата. Те постепенно разказват своите истории и откриват на читателите не по-малко чудните си, т.е. изпълнени с чудеса и с чудовища приключения. Отделните парчета от наративния пъзъл, който всеки от героите представя, постепенно се пресичат, догонват, отварят дупки помежду си, за да разкажат по-голямата история. Това е разказ с много разказвачи, в който разноцветните нишки на съдбата или съдбите се пресичат, преплитат, успоредяват и разминават. Тук историите на Шехерезада за вещици, войни, желания, сънища, магии, чудовища и любов, въобще истории за живота всъщност разказват голямата история на живота. Това е книга, която завършва с едно голямо завръщане, което може да бъде разчетено като завръщането на Одисей, но то си има по-твист. Харабула е заглавието на самия роман. Харабула обаче е самия роман. Това е неговия метод. Той събира и разделя. Той е пробуждане, начало и завръщане. Той е война, смърт, спомен, желание, съдба, случване, събитие,
Той е връщащото коро в епицентъра на Вселената около самата Вселена. Това е роман за границите и трансгресията, в който много става едно. Светът се обръща, чудовищата от края на старите карти оживяват. А човешкият образ постоянно се върти от животното и растението до божественото. Световете и светогледите се събират между страниците на книгата и те носят нещо от вкуса по екзотичното на просвещението от 18-19 век, носят нещо от фантастиката на океан, носят нещо от фатализма на апокалипсиса и са свързани с това, което търсят и откриват учениците от Осеис, с това, което са съответствието на Библията. Под една или друга форма, всеки един от героите в романа преживява това, което е Хагабула. И романа се опитва да предаде неговия опит. Салгадо, например, вярва, че има и други езици, които знаят повече. Вълнуват по буквите на Египет и Вавилон. В белезите на кълвача по дървесната кора чете азбука. Сравнява клинописа на шумерите с чертите, нарисувани от клонове, с резките, оставени от ногтите на диви зверове. Големият език на земята и небето, казва Салгадо, и подслушва вътрешния глас на природата. Съществуват истини, несънувани от човешкия род. Истини, изречени от писъците на нощни птици, от воя на вълците, от рева на мечките. Съществува мъдрост, написана в прахта от похода на боболечките и от полета на пепелизите над тях, мисли Салгадо. Салгадо е един от много пъстри персонажи в романа, който показва къде са границите между нещата, но и връзките между нещата в света. По някаква форма в него самия се събира това, което е човека и което е природата. Неговият персонаж в даден момент се превръща в човека-птица. Той е този, който познава езика на света, който може да го говори. Преди всичко може да го слуша. Той е този, който преживява Хагабула по определен начин. Както вече казах, обаче всички персонажи в романа под една или друга форма се срещат с това, което е Хагабула. И Хагабула, тази огромна вселенска логика, е нещо, което събира историите на различните персонажи. Целият роман е конструиран от отделните истории, които преминават една през друга. Самите персонажи на романа обаче, освен че са разказани и разказват други неща, които са преживели, които са чули. По някаква форма именно разказите са това, което задвижва целият сюжет на романа напред. Така, например, страстта на Кортес към новия свят, към откривателството, към достигането до границите на света и пропадането от тях, е породено от историите, които той слуша от своя дядо. Това е един дядо, който разказва за приключението на моряците, който обаче никога не е бил в морето. По същия начин, по който въображението на стареца рисува светове, по същия начин въображението на войничето Кортес тогава възприема тези светове, изгражда ги, мечтае за тях, увлича се по тях и в някакъв момент въображението се превръща в действие. Именно за това може би Хагабула е глагол. Персонажът на Кортес е подчинен на тази страст по откривателството. По същия начин обаче всички останали персонажи в текста на Тодор Тодоров са движени от една или друга страст. Могат да са движени от идеологическа страст, от любовна страст, от някаква печалбанска страст или просто страст по живота. И всички тези толкова страстни персонажи под една или друга форма са подвластни на своята собствена съдба, която до голяма степен е обусловена от собствената им страст. В същото време обаче техните съдби се оказват част от общата им съдба. По някаква магическа логика те се оказват събрани един с друг в своята крайна цел.
когато се оказва новия свят. В крайна сметка всеки от тях търси нещо там. По същия начин, по който се събират героите обаче, самата стилистика на романа събира нещата от света. Тя събира целият свят във всяко изречение, във всяка дума дори понякога. И във всичко това има нещо от тайната магическа сила на словото. Тайната магическа сила на словото, която е способна да прави неща. Целият език на романа до голяма степен на нещо като лайтмотивен принцип събира различни рефрени, повтаря ги, събира моделите на историите си, събира образите си, събира цветовете си, така събира и героите си и по този начин събира в себе си целия културен свят, който е колкото тематичен, толкова идеен, толкова и чисто сетивен. Именно затова е възможно в романа циганите от 15 и 16 век да си разказват легенди за Дон Кихот, да си говорят за барон Мюнхаузен или за разполовения Виконт. Именно за това в пустинята на романа вали сняг. И тъкмо за това жената в него може да бъде едновременно дете, старица или, както казва самият текст на автора, едновременно Офелия, Ева, Афродита, Беатриче, Саломе и Мария. Хагабула е роман конкистадор. През морето, което е литературата, той се носи към ръба на света, който вече не е само литературен. Той е чисто човешки, той е философски, той е исторически свят. И целта на книгата е да погледне отвъд този ръб. Целият роман се мурка в пътините, които времената отварят между себе си. Шумува се между пролуките на културите и се опитва да разкаже за царството на белите китове, които в крайна сметка не преследва. В своята експедиция романът успява да открие и да преоткрие и старите, и новите светове, само за да каже, че светът е фантом. Но щом светът е фантом, тогава следва въпросът какво е истината. Литературните достоинства на романа на Тодор Тодоров са безспорни. Това е роман, който от една страна би могъл да се впише в традициите на магическия реализъм или на постмодернизма, като естетически направления, в които се проявява изменчивостта и неустойчивостта на света. В същото време обаче това е роман, който не би могъл да се фиксира в една или друга традиция. Той не би могъл да се застопорива в един или друг контекст, просто защото под една или друга форма акумулира в себе си всички контексти. Историческата основа, на която романа стъпва, е надскочена, надстроена и под една или друга форма деконструирана. В самия текст има много ненаписано и в самата човешка история е много ненаписано. Именно за това ненаписано от историята се превръща в онова, което, както казва Тодор Тодоров, може да се допише или да се пренапише, или да се разкаже изцяло ново. В романа до голяма степен разказ, сън, спомен, легенда, отнасянето както към индивидуалното, така и към общото минало, се оказват абсолютно синоними. И тъй като това е роман, който показва, че може да няма разлика между думите и нещата, той успява да прояви стихията на литературата, която е способна да поглъща и да ражда светове. Романът на Тодор Тодоров разглобява света, за да го обнови и да въведе живота в него повторно. Този фикционален акт обаче би могъл да се разчете като своеобразна перформативна заявка. И тя е следната. Реалният свят има нужда от обновление. Ако трябва да го кажем с думите на самия роман, то заклинанието би било Хагабула навсякъде.